Добър ден от зала Младост в Бургас. Второто включване по сателитния канал България от международния турнир по художествена гимнастика за при Жулиета Шишманова ще даде възможност на всички зрители да разберат каква е развръзката в надпреварата за многобой. Тоест в края на този репортаж ще имаме възможност вече да знаем коя е победителката в 38-то издание на турнира. Украинката Наталия Годункова с въже. Тя е единствената от групата, от последната група състезателки, която успя да мине границата над 16 точки до момента по отношение на оценките си. Иначе е една от най-мощните претендентки за отличия, за място в тройката, в надпреварата на всеки един уред. Знаете, турнирът за при Жулиета Шишманова от тази година е включен във веригата Гран При. Тази година се провежда и под патронажа на съпругата на президента Георги Първанов, госпожа Зорка Първанова. Включихме се малко след като Наталия Годунко оплете здраво въжето и спусна го на земята. На всички уреди до момента от участията си в турнирите за Гран При, тя заема четвърто място. Единствено в ранглистата на лента е номер едно Наталия Годунко. Само ще ви припомня, че тя завърши пета на Олимпийските игри в Атина, изобщо от първата шестица в Атина. Тук в Бургас, с изключение на двете рускини, които са първа и втора, Кабаева и Чащина, всички